Здравейте, приятели! Казвам се Красимира Трифонова и в днешното видео ще говорим за това как да не пропилеете шанса си, когато тя вече ви харесва. Доста мъже правят една често срещана грешка, когато жената е дала знак, че ги харесва. Това е лесно да се разбере. Говорила съм в предишни мои видеа, кои са знаците, че тя вече ви харесва. Когато иска да е по-близо до вас, когато задържа по-дълго контакт очи в очи и всякакви други жестове и език на тялото, които показват, че тя определено вече ви харесва. Каква е грешката и какво е нещото, което мъжете правят, което всъщност я отблъсква? Когато те вече са видели тези знаци и знаят, че тази жена ги харесва, те някак си прибързват, като отиват по-близо до нея, опитват се да я докоснат, да я прегърнат и някак си тя изпада в състояние на дискомфорт и това я отблъсква от вас, така че много бързо това харесване може всъщност да приключи и тя да иска да се отдалечи от вас, да прекрати разговора и въобще всичко да се стопира. Така че какво е нещото, което препоръчвам в една такава ситуация, когато тя вече ви е дала чрез езика на тялото, с начина по който ви гледа, знаци, че ви харесва. Нещото, което трябва да направите, за да не допускате тази грешка, за която говорих, е именно малко по малко да се приближавате към нея, като все пак оставяте някаква дори малка дистанция. В никакъв случай да не прибързвате с някакво физическо докосване, за да може тя все пак постепенно да започне да се чувства все по-комфортно във вашето присъствие, като доближавайки се постепенно към нея е хубаво да увеличавате времето на контакта очи в очи, който правите с нея. По този начин тя ще се чувства комфортно и това ще създава здравословно и приятно напрежение на харесване между вас двамата и така всъщност тя ще започне да ви харесва още повече, защото вие уважавате нейното пространство, като същевременно се доближавате до нея и също и показвате вашият интерес. Надявам се да намирате това видео за полезно. Ако това е така, споделете го и на вашата Facebook страница, за да достигне то до повече мъже. За други подобни видеа последвайте ме на официалната ми Facebook страница Красимира Трифонова Коуч. Там на Messenger можете да си запазите и часа индивидуална онлайн консултация с мен. А за тези от вас, които все още не са намерили подходящата партньорка, горещо препоръчвам моят онлайн курс как да открием подходящата за нас партньорка, където в определени стъпки е обяснено какви са най-важните стъпки, през които трябва да преминете, каква е личната трансформация, през която трябва да преминете, за да оформите вашето притегателно поле и по-бързо да привлечете най-подходящата за вас партньорка. Този курс може да откриете на официалният ми сайт krasимiratrifonova.com.